Здравейте, приятели! Аз съм Умир Велев и днес ще направя клип за тази тапачка на име Николай Николова. Тя изглежда много тъпа, псува много гадно. Искам да се откара, не псувам. Хейти Дракони Нинджа, който изобщо не ми харесва. И не дейте да се абонирате за нея. Нека се остане един абонат. И очаквайте новият ми клип от Майнкрафт. Той ще бъде на Egg Wars. Надявам се да харесате тази игра. И той е специално за Евгений 14 Studio. Лего Ninja for Евгений 14 Studio се за Евгений 14 Gaming и за Стоян Вутов, защото се надявам те да харесват Egg Wars. За Евгений мисля, че харесва Egg Wars. Не знам за Стоян Вутов, но той мисля, че я харесва също. И не се абонирайте за Николай Николова. И това ще бъде този клип и до скоро.